Повода да ви потърсим от БГН за това интервю е вашите думи пред Deutsche Welle, в които казвате, че България вече се превърнала в едно токсично място за живеене. Вашето мнение е важно, защото хората на културата, на изкуството някак си остават страни от дебата, а те са лидери на обществено мнение. Вашето мнение по този въпрос? Аз го казах и в това интервю, че всеки знае причината, която мълчи. Много е тежко, когато казваш нещо и веднага ти скачат хиляди хора за това, че не са съгласни. Аз не искам да вменявам на никого мисли, нито пък да внушавам нещо, защото всеки има право на... Смятам, че политизацията е изключително голяма, поляризацията е непоносима и това е една от причините ситуацията да е такава токсична. Хората станали изключително нетолерантни. Аз нямам проблем да си говоря с който иде от каквото да е политически спектър, да не говорим пък за творци. За мен всеки артист е преди всичко артист, а след това политик или не ги деля по това на коя партия или движение симпатизират. Защо се стигнал до тук? Аз имам една теория, че може би нещата не са само последните 10 години. Мина много време, в което те се събираха на такива процеси, просто в един момент се събраха и се концентрирах. Става като инстантно кафе. Всичките негативни тенденции се концентрираха, а положителните неща се изчезнаха като че ли. Май забрахме да бъдем добри. Това е. И това вече стана шаблон, че COVID е бил като лакмус за отрицателните неща, които са случили, но аз смятам, че е вярно. И то не само тук в България. Просто много странно, че историята с този вирус изкара на повърхността най-гнилите и най-противните черти на човешкия характер и на човешките народопсихологи. И в Америка, и в Франция, навсякъде просто то беше. Вместо да станем по-добри, ние станахме по-лоши, по-озлобени и по-мразищи самите себе си. Така че всичко се навързва. Няма една причина. Те са много причини, което е много дълъг разговор. Сигурно по-умни хора, които знаят много повече от мен, и психолози, и социолози. Това е моята интуиция. Аз дори не ги анализирам. Просто интуитивно мисля така. И това е абсолютно мое мнение, лично, което не ангажирам никого. Как ще приключи този период на така силно обществено недоволство, което наблюдаваме? Трябва да има някакъв катарзис. Как се случи? Кога? Аз не съм гадател, само може би врачкът може да каже как ще завърши. Надявам се положително. Надявам се хората да пляснат и се прегърнат, макар че...